е махала Коста и Блата. Не чувам вашите аплодисменти. На площада навлизат представителите на Коста и Блата. Прелива им се да им върви като по вода в оспорвания конкурс. Благословени са от Отчето. Да бъдете благословени, да ви бъде мир в сърцата и душите, да ви върви по вода, да сте здрави като здравеца, да сте силни като мурите, да сте волни като орлите на Пирин, да имате силата на гранита. Солута стисте мазгата